Банк SMS е малка, безплатна апликация, която се грижи за всички SMS-и, които получавате от вашата банка или компанията на кредитната ви карта. Банк SMS ще създава транзакции от всички тези SMS-и и ще ги запазва в апликацията Hand Wallet Expense Manager. Така, вие ще бъдете в състояние да получавате отчети за вашите приходи и разходи и също така статистики и графики. Ще получавате всичко това без да е необходимо да въвеждате ръчно всяка транзакция или да влизате в сайта на вашата банка. Как да започнете? Изтеглете безплатно сега Банк SMS и Hand Wallet. След това се свържете с банката или компанията за кредитната ви карта и потвърдете, че те ви изпращат SMS всеки път, когато плащате или ви се плаща. Ние ще се погрижим за всичко останало. Аз ще ви напътствам и в самата апликация. Управлението на разходите никога не е било толкова лесно. До скоро!